То самото видео аз ви препоръчвам от самото начало, ако не е за вас, не го гледайте. То няма смисъл, защото ако получите информация и не преработите, е по-опасно, отколкото да не знаете. По-добре да не знаете. Мога да направя така, за да, да знаеш след това да режеш. Екшън! Здравейте, приятели! По принцип не правя интервюта, но днес съм поканила един много специален за мен човек. Повечето от вас сигурно я знаят като Елен Колева, но аз я познавам като Елена Калеска, тъй като тя има много призвание. Вече не е актриса, т.е. тя е актриса, но нейното пространство се е разширило с една нова мисия, чрез която аз всъщност я срещнах. Тази нова нейна мисия е космоенергетика. Днес ще си поговорим за космоенергетиката. Тя ще ви разкаже повече за тази невероятна система. Тя всъщност не е система, това е един лечителски метод, който всъщност мен не само ме излекува, ами ме превърна в една нова Лили, която всъщност вие сте започнали да виждате в видеата. Не знам дали си личи моята трансформация, но от може би вече повече от половин година аз съм този нов човек, благодарение на Елена, която сега много моля да ми разкаже за космоенергетиката. Първо, ако искаш, се представи с новото си име. Искам първо да ти благодаря за всичко, което каза, да ти благодаря за това, че ме покани да участвам като твой гост. Може би ти пропусна да кажеш, че освен космоенергетиката, нас не събраха и семинарите. Точно. Да. Които направихме. Ние направихме с Лили 3 семинара за последната една година. Решихме го много спонтанно. Но всъщност ние се запознахме с Лили на един общ семинар по Human Design. Беше като влюбване от пръв поглед. И след което аз си разказах с какво се занимавам. И тя каза, знаеш ли, аз бих искала да дойда в твой кабинет. Сега, всъщност това е моя кабинет в момента, да, където се намираме, но преди повече от половин година моя кабинет беше в Американски университет, тук в София. Всъщност той е филиал на Американски университет, както и да е. И Лили каза, искам да се запозная с тази наука, с този метод и започнахме работа. Тя мина целият курс от 12 сеанса. Бих казала, че днес си не просто различна Лили, а че си истинската Лили. След тази трансформация и след този скраб на всичко фалшиво, на някакви установки и такива подсъзнателни модели, днес си есенцията на Лили, най-същественото. Абсолютно, наистина е точно така и аз по време още на сеансите, защото нали, ние направихме курс от 12 сеанса, да, още по средата аз започнах да се чувствам себе си. Аз знам, че звучи много нали, клиширано, чувствам се себе си, но аз наистина не се бях чувствала до този момент така. Аз бях, буквално летях на облаци, летях в небето и още след първата среща с теб, аз помня, излизайки от Американския университет, чувствах се все едно, съм лека, все едно са ми правили 10 часа масаж и реално до почти дори не беше докоснала. Да. И се чувствах след някой наистина вътре тяло, душата ми е масажирана, душата ми е сякаш изчистен, един душ все едно някой ми беше пуснал. И усещането е невероятно и феноменално и това е нещо, което просто събуди истинския човек в мен. Тази, която да, ами ти накратко описа самия метод със свои думи. Реално става въпрос за метод, който е единствения признат в света от Световната здравна организация. Метод за нетрадиционно лечение. Става въпрос за космически канали, които работят пряко върху всички финни тела на човек. Значи, освен физическата обвивка, така наречения аватар, който ние избираме, а да не забравяме, че не ние имаме душа, а душата ни има наш аватар. Но последното звено, това е физическото тяло. Преди това имаме ментално тяло, астрално тяло, казуално тяло, емоционално тяло и бодхиано тяло. Космоенергетиката като метод, точно като душ, понеже се отварят върху енергийната структура на всеки един човек, определени канали с определена честота, прави един душ, изчиства,
от същности, от негативна енергия, от различни нисковибрационни енергии. Има канали за вируси, има канали за бактерии. Нали, този метод лекува повече от 43 заболявания. Това е метод за духовно развитие на личността, освен че лекува физическите заболявания. А как се случват физическите заболявания? Всъщност, болестта първо възниква в нашето ментално тяло, в мислите или в нашето емоционално тяло, или в причинно-следственото тяло. Тоест, заболяването може да е кармично. Тоест, това е натрупана карма. И с натрупване на качествена енергия стигаме до онзи закон, който гласи: количественото натрупване води до качествено изменение. Затова се работи по схема. Но може би хубаво би било да кажа защо аз, която бях актриса, изобщо реших да тръгна по този път, да се занимавам с тази наука. Значи аз имах свои проблеми, свои казуси за решаване и в последните 10 години, в интерес на истината, търсех различни методи. Преди това минах през рейки, да, помогна ми. Минах през различни медитативни практики, да, помогнаха ми, но нито един от тези методи не успях дълбочина да открия проблема, да го локализира, да ми помогне да осъзная всъщност къде се крие този проблем и да го отстрани. И преди 2 години срещнах своята учителка Ксения Бондар, рускиня, която беше в България по това време, и една моя колежка, също актриса, и каза: знаеш ли, в София Ксения Бондар, тя е магистър космоенергет, искаше да ти запиша част за диагностика. И аз казах: какво е космоенергетика, защото не знаех, не бях чувала, в интерес на истината. И тя каза: ми това е един много, много силен метод, но най-добре, нали, ти като отидеш, тя ще ти обясни. Запознах се с Ксения Бондар, срещнах се с нея, тя ми направи диагностика, каза ми неща, които са поразителни, които всъщност тя нямаше как да ги знае, които по-късно аз започнах да казвам на моите пациенти, защото в космоенергетиката има един метод за диагностициране, наречен биолокация. Това е на принципа на махалото, да, който измерва реално как работи всеки твой енергиен център. И според това как работи, ти вече разбираш къде, в коя област е проблема при човека и как реално се движи при него енергията. Точно. Да, така. И след като Ксения назова моя проблем, ние решихме да действаме. Аз направих повече от 12 сеанса, в интерес на истината, просто защото имах нужда. Моя случай беше такъв. И когато започнах да виждам реално измененията, не само в физическото състояние, не само в психологическото, но в съдбата, както се казва, изменения в живота ми, аз си казах: вау! Какво е това? Аз също си казах: вау! Да, защото аз придобих една сила, една увереност, една истинност. Знаеш ли, аз повече не можех да бъда фалшива. Точно. Това ми го сподели и ти. Да, да, много силно. Много силно усещаш, аз лично усетих прекъсване на всичките ми независимости, ами нужди от неща, които всъщност въобще не ме зареждат, а ме седят. Усещах една лекота въобще да бъдеш себе си. Точно така. Как използвах да бъдеш себе си? Ма то е точно така, да бъдеш себе си. И след това си казах: защо пък да не стана ученик на космоенергетичната школа, на класическата обаче, защото по-късно разбрах, че има и разклонения. Попитах Ксения, тя каза: да, разбира се, и започна моето обучение и посвещение. Много е важно да кажа, че това не е просто обучение, свързано с теория. Това е практическа работа. И тя е свързана с посвещение, което може да се получи само от учител към ученик. И то лично. Тоест, тук не може да стане онлайн това нещо. Но онлайн и от разстояние може да се работи с пациенти. Аз имам такива пациенти, които са в чужбина или в други градове, с така нареченото фантомно тяло. Защото за енергията няма пространство. Но всички предпочитат личния контакт. И аз знам защо. Защото е много по-силно усещане. Със сигурност е много по-силно, но аз с теб съм имала 2 или 3 сеанса от разстояние и мога да кажа, че наистина отново се усеща това
улекотяване, изчистване, успокоение. Може би най-точната дума да опише състоянието е покой. Покой на душата. Това е щастие. Абсолютно да. Започваш сякаш да се радваш на всичко, което е около теб. Аз лично започнах да виждам света около мен, да виждам хората около мен, да им се радвам, да съм щастлива и... Истина, може би трябва да обясним малко повече, защото всичко това, за което ние говорим с Лели, може би ви звучи твърде... Абстрактно. Да. Може да покажем сега как протича един космоенергичен сеанс при теб и всъщност как ти посрещаш един пациент, когато дойде при теб? Всъщност първо ще разкажа. Добре. Първо ще разкажа за какво става въпрос и защо го има това чувство на тиха еуфория. Да. Защото то не е онази емоционална еуфория, но е вътрешната еуфория на това спокойствие. Тук се работи с много високо вибрационна енергия и тя се усеща. Истината е, че дори човек да е затворен, метода отново действа. Той действа при всички. Но пък когато човек е отворен и се отдаде на този процес, да, може би е важно да кажа, че аз като проводник, след като отварям каналите върху хората, работя с сърце. Mm-hmm. Нали, това е важно да обясним как се получава. Когато човек е отворен, още по-дълбоко навлизат каналите, още по-добре работят. А самия метод той възниква в Индия преди 400 години, като едно от тайните знания на света. И по време на Втората световна война, представители на Хитлер и представители на Сталин изпращат свои учени, свои хора в Индия, за да се срещнат с тамошните адепти и тамошните адепти да преценят кой народ, като енергетика и душевност, е по-достоен да поеме щафетата и да я предаде насам. Mm-hmm. И разбира се, това е Русия. Да, ти знаеш, че те са много напреднали, не само за това, но с това са много напреднали. Така, и първоначално той е за секретен метода. Т.е. той се използва само в определени, да го наречем, обстоятелства с определени хора. И през 90-те години, всъщност, Владимир Петров, той започва да прави различни видове експерименти в така наречените аурокамери, в които се установява, че след 40 минути, колкото е самия сеанс, ти знаеш, престой под тези канали, как се изменя аурата на човека, неговата нервна система, това състояние на покой. Те правят също така, защото аз работя с канали за животни и растения. Това са различни канали, които не се отварят върху хората. Как се променят, например, състоянието на едно животно, примерно ако е агресивно или ако има някакъв проблем. Как растенията реагират на това нещо и като цяло много-много силни резултати. Аз 2 години вече работя с хора. При мен са преминали всякакви хора и различни случаи. И няма човек, просто истината е, че няма човек, който да си е тръгнал същия и при който да няма резултат. Въпреки, че съм имала и хора, които не са стигали до края на пътя и пак е имал някаква, дори минимална промяна в тяхното състояние, осъзнаване. Аз съм свидетелка на доста хора около мен, които минаха през теб. Да, защото ти разказа на много хора. Да, аз бях толкова вълдушевена, като един обед, разбира се. Аз бях похвално толкова екзалтирана от моята среща с теб и това, което преживявах. Че нямаш как да не споделя на всички хора, които обичам. Но те самите да. Установиха, че това, което им казваш, е точно така. Абсолютно, да, да, да. Реално. То наистина е едно нещо, което те измени, ти вече не си същия човек. Единственото, което ме притеснява, Лили, е, че поради факта, че преди да се занимавам с космоенергетика, аз съм била дълги години в шоу-бизнеса, а това винаги е съпроводено с известна доза мръсотия и лъжа, и манипулации по отношение на общественото мнение за мен. Единственото, което не ми харесва, че си позволяват тяхната некомпетентност и днешна дата да коментират метода без изобщо да знаят за какво става въпрос и да го принизяват на едно ефтино жълто ниво. То само един човек, който не знае и не разбира, би могъл да каже нещо такова.
Да, но ето виждаш, че това са хора, които имат власт над масата. Така е. И е много тъжно, защото това е едно нещо, което наистина може да помогне на изключително много хора. Да качим като цяло вибрацията на България и на нас като народ и нация. Точно така. Това е бъдещето. Значи, каквото и да си говорим, това трябва да върви ръка за ръка с традиционната медицина. Заедно с нея. Ние не я отричаме. Абсолютно, те само си помагат. Да, защото ако трябва да ти се извади зъб, аз не мога да го направя, но аз мога да успокоя болката. Да. А и ти можеш да... Локализирам проблема. Абсолютно, и да си превенцията преди този зъб да се научи да пада и да се маха. До някъде да, въпреки че има необратими процеси, с които вече космоенергетиката не може да работи. Но това човек да бъде витален, младолик, сияещ, осъзнат, в добра кондиция на духа, да, това всичко е космоенергетиката. Даже имах много приятели, които ми споделиха, абе дали съм се разкрасила нещо така сияя след когато, след нещо. Ами аз се обяснявам на всички, че аз работя с женски канали, които пряко влияят върху хормоналния фон, щитовидна жлеза, кожа, коса и, разбира се, либидото и самочувствието на всяка една жена. Абсолютно. Защото всяка една жена е природена богиня. Абсолютно е така. Но просто социума и матрицата правят всичко възможно ние да забравим този факт. Абсолютно. Между другото, ти ме намери точно в такова състояние. Аз бях след една много изцеждаща токсична връзка, която тотално ме беше сринала енергийно, емоционално, самочувствието го нямаше, липсваше тотално отново. И буквално за един месец ти не просто върна всичко към мен, ами ми изкачи на едно много наистина по-високо ниво. Ама то ти беше много готова. Ти много го искаше, в смисъл ти беше отворена, ти помагаше в процеса. Беше изключително сериозна в този процес, защото 50 на 50 е всичко. Ти не можеш на сила да дадеш, ако човека не желая да идва, да спазва схемата на работа. Така е, не случайно учителят, когато ученика е готов. Точно така. Когато хората са готови, аз съм сигурна, че ще намерят не само темп, ами това, което си е за тях. Точно така, защото е пълно с практики за всеки. Това, че има космоенергетика, това не означава, че трябва да резонира с всеки. Абсолютно. Този метод си намира точните хора. Те си ме намират, идват тук, доверяват се и действаме. А тези, между другото, които не вибрират, те идват от интерес, но някак си естествено отпадат. Защото те задоволяват този интерес. Или не го задоволяват, защото пък то... Това е едно тайнство, което аз не мога да разкрия и не е нужно. Абсолютно. И това казвам, като ме попитат, ама как точно аз питам. А вие като отидете на лекар, те обясняват ли ви как се извършва една операция? Не, нали вие се доверявате? Същото е и тук. Да. Но в интерес на истината, тук е може би момента да споделиш, че ти скоро завършва своята магистратура в космоенергетиката и ще можеш да започнеш да посвещаваш свои ученици. Много искам да е скоро, защото това е един... Аз съм изминала половината път. Тоест, аз сега работя в качеството си на целител и на проводник. Но имам желание да стана магистър, за да мога да имам свои ученици. И надявам се в рамките на тази година това нещо да успея да го направя. От мен зависи. Аз съм сигурна, че ще успееш. Такъв борбен овен като теб не съм виждала. Казах другия овен. Нали те са се събрали? Ние не случайно сме се намерили. Не е случайно. Абсолютно. А може би да споделим на... Да, точно ще я да поканя. Да, за нашия нов семинар. Да. Който организираме с Лили. Сега, аз имам едно предложение. Ние го обсъдихме с нея. Ще предложим различни теми на аудиторията. Да. И ако те желаят на някои от тези теми, могат да ни кажат, например, отдолу в коментари. Точно, нека в коментарите да пишете коя от всичките теми, които ще изборим, на вас ви харесва. Да, и примерно на база тази тема ние ще направим следващия семинар. Значи ние направихме три семинара на различни теми.
Първият семинар беше женска енергетика, баланс между мъжката и женската енергия през призмата на космоенергетиката и хюман дизайн. Да. Нали така? Точно така. Вторият семинар беше видовете връзки, планъци, признаци, сродни души, кармични връзки. И третият семинар беше свързан с трансформацията и смъртта на всякакво ниво. Да. Трансформацията на Феникса се казваше на нашия трети семинар. Да, така се казва и нашата група. Ако желаете да следите какво споделяме, да, качваме социалните мрежи, може да ни последвате във Facebook, трансформацията на Феникса. Но също така се казваше събитието. Да. Трансформирането с Лили и Елена. Точно да, така, да. И всъщност, кои са темите? Може да е всъщност и повтаряща се от тези трите, ако някой има желание, бихме могли да повторим някои от трите теми. В принцип, според мен, най-интересно беше за нашите хора, т.е. клиентите, които дойдоха, темата за отношенията, мъжко и женско, да, баланс. Да, да. И как се случва всъщност на енергийно ниво. И колко изкривен света, в който живеем. Нали, основното послание беше, че жените са влезли ужасно много в мъжката енергия, която по принцип присъства, но не трябва да бъде водеща, а мъжете влизат в женската енергия. Mm-hmm. И от здравословна гледна точка, финансова и всякаква, стават едни обърквания и хората са нещастни. Точно и то идва малко или много от твърде силната еманципация на жените, от това да са всичко мога сама, всичко си действам сама. И то убива женствеността в теб това нещо и започва да има дисбаланс в личните отношения. Но и много жени се оказват, дори и аз като се замисля понякога, изпитвам неудобство да поискам помощ. Не знам това дали е криво разбрана гордост, или неспособност просто да си по-слабия пол и да кажеш, бе, знаеш, аз имам нужда от помощ. Всъщност, понякога се улавям, че изпитвам неудобство да поискам помощ. И не знам това дали е някаква гордост или просто вече сме станали неспособни да признаем женската слабост, която носим. В интерес на истината, смятам, че поне от лично поговоря, тъй като сме имали доста моменти, в които сме били уязвими в нужда. Да. И в този момент ние сме били всъщност наранени. Били сме засрамени за тази своя нужда. Казано ни има, трябва да се оправиш сама. И от тази рана, която ние всъщност трябва, наша отговорност е да си изтъкуваме тази рана. Да. От тази рана всъщност идва това наше затваряне. Тоест, тук ме боли, не дей да ме удреш пак. По-добре сама, отколкото да се разголя, за да се наволнаеш. Да. Точно така. Не и когато си била уязвима, ако има момент, в който са се възползвали. Точно, да. Ти си казваш, ама то не е здравословно да съм уязвима. Именно. Но това не ни оправдава. Абсолютно, да. Не ни оправдава. Така че имахме и една идея да направим семинар за... За какво беше още имахме? Ние много идеи имаме с Лили. Тепърва започваме, но сега наистина ни предстои, може би към края на месеца. Да, даже по време на пускането на това видео ние вече ще имаме дата и тема, да, така че тя ще е обявена долу в описанието. Да. И също така начин за записване и за контакт с нас, разбира се, и за контакт с Елена, как да се свържете с нея. Да, който желая да... Нали, който наистина е готов и има реална потребност да се запознае с космоенергетиката като трансформационен метод, винаги може да ми пише и в Facebook, и в Instagram. Да. Аз имам и страница Космоенергетика, която също е в Facebook. Да. Така че в днешно време всеки може да се свърже с теб. Точно, абсолютно. Да. Има ли желание, има начин. Абсолютно, да. Всеки шете, но вярни. Искам сега обаче да направя едно кратко послание, така, което държа да го направя сега, защото влиза в рамките от 2 февруари 2022 до 22 февруари 2022. Това е един коридор много мощен като потенциал, но и това е момент на невероятно тестване за всеки един от нас.
Значи в момента на планетата живеят три вида души. Но нямам предвид като представители на различни планети, защото има Плеядите представители, Андромеда, рептиловидни представители и така нататък. А в момента имаме 3D възприятие, 4D, а Земята отива към 5D като вибрация. Много близо сме до това 5D, но то ще приеме хора, които са направили квантовия скок, които са разширили съзнанието и са готови да отидат на тази абсолютно нова и съвсем, как да кажа, качествено нова вибрация на разширението на съзнанието. 3D е всичко свързано с разделението, с страха, с агресията, с противопоставянето на добро, лошо, аз съм по-добър, ти си лош. Всяко това нещо, което ние познаваме и за което страшно много се грижат медиите, повече души да останат, чрез манипулация, чрез страх, чрез агресия и чрез разделение. Виждате, че в интерес на истината страшно много души напускат аватарите си, телата си, така наречената смърт, в която аз не вярвам, но повечето хора възприемат трагично. Това е така, защото вибрациите, в които се намираме и където отиваме, там на където сме тръгнали, като Земя, като планета, са толкова високи, че ако човек няма тази вибрация, тялото не може да понесе и още много хора ще напуснат телата си. Смея да твърдя, че ние сме в 4D съзнанието, което е една крачка напред. Това са души, които са осъзнали предназначението си, знаят, че са пряко свързани с божествения разум. Те не са просто раби Божии, те са сътворци. И те не желаят повече да бъдат в егрегора на страха, на жертвата и на робството. Те знаят, че всичко зависи от техните мисли, от техните чувства и те създават своята реалност. Но в 5D, за да влезеш, трябва да си изцяло в емоцията на безусловната любов. И анахата чакра, това е сърдечната чакра, да бъде отворена. Тотално доверие в висшите сили и дълбокото познание, че всичко е за добро то. Затова този период от 2 до 22 ще е тест за всеки един от нас. Дали ще тръгне с тъмните сили, с ниската вибрация, или ще тръгне нагоре и ще премине в новата вибрация. И това всъщност е новата Земя, за която много-много се говори във всякакви свещени писания. Първо беше мрак, преди светлината беше мрак. Така започва и Библията, така и сега. Затова в момента мрака е толкова много. Но само в мрака може реално светлината да бъде толкова ярка. Тоест тази дуалност е необходима. Дори мрака работи в наша полза. Представете си, че мрака е ваш спаринг партньор. Той ни учи как да ставаме силни. Точно така. Но в абсолютно единствено наш контрол е мислите, емоциите и реалността, която ще създадем около себе си. Ние не сме жертва на нищо. Точно матрицата, филма Матрицата е пророчеството, което се случва. Това е. Дали ще вярваш на тези негативни новини и манипулации и преувеличения? Не влизам в подробности за какво става въпрос. Да. Всички го виждаме. Или ще си кажеш, не, аз ще се свържа вътре с светлината в себе си. За някой това, което говоря, е пълна глупост. Някой мога да кажа, че съм луда, но това е само за шепа хора, които знаят за какво говоря. То самото видео аз ви препоръчвам от самото начало, ако не е за вас, не го гледайте. То няма смисъл, защото ако получите информация и не преработите, е по-опасно, отколкото да не знаете. По-добре да не знаете. Не, реално е така. Абсолютно, да. Въпреки, че това не те оправдава, аз не знаех вселенските закони. Който ги нарушава, той си плаща. Но пък да ги знаеш... Е огромна отговорност. И да не го правиш, тогава вече... Да. И точно за това, според мен, хората изпитват съпротива и то не само съпротива, ми се опитват да сриват хора като теб,
които се опитват да помагат, да лекуват, да извисяват Вселената, да извисяват хората, точно защото те не са на тази честота и се опитват... Абсолютно не са на тази честота. И се опитват да сриват всичко това, което върви нагоре, расте, да. Развива се, част от обединението, от върховната любов. Да, но най-хубавото е, че ние създадохме с теб свой кръг от хора. Между другото, трябва да споделя това нещо, което не мога да не споделя. Сподели го. Това, което създаваме с теб, като усещане на тези семинари, защото хората, които идват при нас, те са самишленици, те са точно хора, така, които... души, които са осъзнати. На едно и също ниво сме всички. Да, абсолютно. Да. И една уникална енергия, която лично мен изключително много ме зарежда и хората, аз го виждам и по хората, те споделят такива лични трансформации след нашите събития, след работата с това. То, нали знаеш какво става тук? Да. То наистина е много, много сериозна трансформация за тези 6 часа, да кажем, в който е семинар. И аз като влязох през тази врата, веднага ме удря, защото ние тук реално побеждаме семинарите. Да. Има такова приятно усещане на спомен на какво се случва в тази реално това помещение. Да. Много е силно, наистина много силно. Приветствам всеки, който усеща, че ние сме на неговата вибрация, да дойде. Който ни припознава енергийно, може да стане част от нашето семейство. От нашето семейство, точно така. Да. Защото колкото сме повече, толкова по-силна енергията, толкова по-силна трансформацията, толкова по-реално си помагаме взаимно, защото ние можем да ви предаваме нашите знания. А вие вашите. Точно, да. То реално процесът на растеж при нас се случва, защото хората, които идват, те споделят личните си истории. Те споделят личния си път, личните си тързания. И чрез тяхната трансформация, това, което се променя вътре в тях, то се променя във всички, които присъстват. И то е един много, много общ процес. И аз лично съм толкова вдъхновена всеки път. То за мен е това едно наистина призвание, аз така го наричам. И то си е призвание според мен и за двете. Да, и ти си имаш своето друго призвание, свързано с дълбокото познаване на... Защото в Human Design са много науки. Да. Там наистина е много-много дълбоко познание на човешката същност. И затова ние се опитваме с Лили, имаме и още един партньор, Яна Стоянова, да, която е страхотен психолог. Тя отскоро е в нашата група. Да. И ние сме едни три много мощни огни. Да, три обена. Да. Просто така. Това и да искаш, не можеш да го направиш. Абсолютно, да. Да, и исках да кажа, че се опитваме да погледнем проблема от 3 или 4 различни гледни точки. Да, тъй като аз съм и NLP коуч и терапевт. Също и аз наскоро вече тръгнах по пътя на психологията, така че сме много комплексно и изцяло покриваме всички аспекти, да, на душата, на психиката, на емоцията. Да. Ами, добре, благодаря за този разговор. И аз много ти благодаря. За мен беше изключително удоволствие. И ние продължаваме нашия разговор извън медията. Да. Идеал. Слаше, завършим. Чекайте, как ми идем,